Здравейте, казвам се Катерина Коева и съм поетеса. Имам две издадени книги. Едната е с стихотворения, а другата е с илюстрации към тях. Ще ви прочета две стихотворения. Започвам с Сивия в Рима. Стихотворно представяне пред работодател. Катерина Чавдарова Коева се казвам и при вас на работа искам да се отдавам. Аз съм човек старателен, с клиент и представителен. Филмата ви предварително съм проучила, индустриална химия на френски език съм завършила. Работила съм като химик в Арома и Чайка Фарма, а също и като консултант козметика в аптека LL Pharma. Бях и стъжант химик в Париж, но не беше само за престиж. Работих в училище като секретарка, за която длъжност имам дарба. Работих като паратоталния обработка, беше хубава находка. Бях на курс по застрахователно осигурително дело, от много учене бърших под начело. Изкарах и курс офис секретар, в който на знаете бях цар. Търкал съм с шкока дъвени бижута, а с това приятна беше всяка минута. Учих за оперативен счетоводител, преподаваш им чудесен учител. Учих го, защото е интересно, макар да не е никак лесно. Учила съм езици чужди, от моите знания ще имате нужди. В детската градина започнах с английски език, беше сложен и интересен не само един миг. Баба ме научи на френски, не беше като от картагенски. На курса учих пък руски, от рао зачерях буски. Обичам да работя доста и това приятно си ми коства. В екип съм комуникативна, а и доста креативна. За мен са моментите щастливи, когато работя с химически реактиви и консумативи. Доволен съм в тези моменти, когато работя с документи. Доверието ви няма да предавам и проблем няма да създавам. Чрез тези си постигам и умението си повдигам. Искам да създавам що жизнено и богато. За мен началото на творческите си е злато. Продължавам с стихотворение за пътуване. Бяхме в Шотландия пътуване и забележително сте лутане. Видяхме езерото Лох Нес, това е гощ на голям пес и по-точно чудовището. Пес и змей страшен брей. Бях разтъних замъка на големите битки и пламъка. Оцеаната там бил голям труд, защото е ужасен студ. Бях и в университета Сейнт Андрюс, мястото на принц Уилям за съюз. Там той с Кейт се запознал, жената на която любовта си дал. Завърх Бен Невис, четох в един препис. Върхът на острова най-висок, най-близко там място до Бог. Видях го само отдалече, защото беше заснежен вече. Видях и селището Авимор, пълно с хиж дървени, които се греят на въглени. Замъкът на кралско семейство Алморал, който големи ваканции им бил дал. И до Единбург стигнахме, да видим столицата искахме. Роулинг творила в този град, подкрепихме се ние в нейния свят. Разходихме се с известите на Глазго музей. За спомен запазихме си билетите, а вътре почувствахме се като фей. И това е. Има и още много стихотворения. Надявам се да ви харесва.